областен управител на област Бургас, уважаеми приятели, новоизбрани кметове и общински съветници, скъпи съграждани и гости на Кървана. Аз не боря колко пъти съм заставал на тая трибуна и колко пъти съм си пял. И това няма значение. Важното е днес, когато поемаме управлението на община Кървана, да бъдем честни към хората, които ни изпратиха тук, да бъдем честни в обещанията, които дадахме, да бъдем усърдни в тяхното изпълнение, защото утре ще ни държат сметка за това, да бъдем отговорни. Областният управител каза, че ще спорим. Да, бих си пожелал 21 съветника да не бъдат конструктивна опозиция в комисиите и 21 положителни вота, тогава, когато стигнем до решенията, които са в услуга на нашите съграждани. Диалектиката е велика наука, част от философията, до времето на Хегел, Людвиг Фойербах. Ние ще спорим, но ще спорим с уважение към другия. Да уважаваме достоинството на човека, да уважаваме достоинството на своите съграждани, за да не ги подведем, да не останат с излъгани обещания. Аз искам да благодаря първо на всички наши съграждани, те, които гласуваха и те, които не гласуваха за това, че предпочетаха тези хора, които са тук в тази зала и положиха клетва. И да кажем, че ние ще работим за всички, без значение на вота, който те са упражнили. Аз благодаря на своите опоненти за това, че водихме една сравнително толерантна кампания, като изключим някои дребни неща в социалните мрежи. Защото кампанията си кампания. Битката за място в управлението на общината си е битка, но уважението към човека трябва да го има винаги и в предстоящите 4 години, и дори тогава, когато не сме на тези отговорни постове. Благодаря на Общинската избирателна комисия, на секционните комисии, които се свършиха перфектно работата. Благодаря на държавата в лицето на областна управа, че ни създаде тези условия да приключим успешно този вод. Господин Енев, днес е силно на дата. Почти в този част до 34 години бяха направени промени, когато тръгнахме към европейските ценности и европейската демокрация. Проблемът е, че все още ги виждаме като хоризонтите си ценности. И все пак имаме мечта, имаме стремеж да бъдем част от тая идея на Европа и да вземем само това, което е най-ценно, което да направи живота ни по-хубав. На местата, където живеем в един уютен и красив дом. Община Карнобат на географската карта на България, не, географската карта на Бургаска област е най-близо до Европа. Това обаче не означава, че имаме служебно едни гърди аванс пред останалите общини. Независимо от това, ние искаме да бъдем европейското лице на област Бургас. Се надявам, че с общи усилия ще го направим. Аз искам да ви поднеса един символичен подарък. Тази сграда тук е държавна собственост, това е общината, това е част от красивия ни Карнобат. За да знаете, че тази община е близо до сърцето ви и малко по-далеч, само на 50 км от Бургас. Колеги и приятели, той е ключ символичен.
той ще бъде прибран в общината, живот и здраве да бъде предаден на следващия, който ще дойде след нас и след мен. Никой не се е венчал за поста, за който е избран. Но този ключ никога няма да бъде използван, за да бъде заключена вратата на община Карнобат. Тя винаги ще бъде отворена за хората, които са избрани, които сме тук, за гражданите на Карнобат, за да можем да решаваме човешките им проблеми. Успех желаем на новоизбраните, а на другите, които ни подкрепиха в тези избори, и на тези, които не ни подкрепиха, да повярват в нас, че ние онова, което поехме като ангажимент, ще го изпълним с присъщата ни отговорност. Кметовете, той е общински съвет. За мен са едно добро съчетание на опит и младост. Някога ще тръгнем от тук, но трябва да предадем знанията си на това, което можем на тези, които ще дойдат след нас. Твърдо вярвам, че имаме основа да го направим. Благодаря ви, успешен мандат!